The Substance разказва историята на Елизабет Спаркъл, телевизионен фитнес инструктор, която след 50-тият си рожден ден бива отхвърлена от индустрията заради възрастта си. В опит да обърне нещата, героинята на Деми Мур се здобива с субстанцията, която буквално ще й върне младостта. Деми Мур прави може би най-силната си роля в лентата и според мен изнася по-голямата част от филма. Маргарет Клони е чудесна в поддържащата роля на по-младата версия на героинята. Let's go. Но това е филмът на Деми Мур. Тази брутална, оригинална история, режисирана по неповторим начин, който визуално става все по-отвратителен с всяка следваща сцена, Pretty girls should always smile. е основополагащ за посланието на филма. Дали е най-тежкият филм за гледане, който съм виждал? Може би със сигурност е в топ 3. Но това няма да ме спре да ви препоръчам този класически боди хорор и да му дам 8 от 10.